Не дозволувайте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, Велес. секогаш чекор пред времето. Чату какачу, тракучата пучату какачу, трагудува. Метео, Велес. Ден, два, три и убав ден е денес. Сонце грее цел ден, цело друштво срекни сме. Ама иде облак, жив от север гледам и знам да как я завърне. Ма, пущете се, гайле нема ме, ке завърне, малко по-малко и ке не навърне. Върне, дождот не гали на съние беме. Що върне, I will never let you down. Върне, you will never let me down. Метео, Велес.